Здравейте, казвам се Иван Йонков и съм изпълнен прием директор на софтуерния стартъп Codexio. През последните години се занимавам активно с разработка на блокчейн приложения, където компютърната сигурност е от изключително значение. Следващия месец ще започнем курс Secure Coding Fundamentals, където голяма част от нещата в компютърната сигурност и създаването на по-защитени приложения ще бъдат покрити. Това е предпазване от неподходящ потребителски вход, защитаване на пароли, достъп до външни услуги и като цяло използване и менажиране на серверната среда. Надявам се да се видим. Запишете се, остава малко време.